Защо Мианмар си построява огромна нова столица, която се превръща в призрачен град с 20 лентови магистрали? Какво държи този свещен камък да не падне и как изглежда най-голямата книга в света? Това, скъпи приятели, са само една малка част от уникалните факти за една тотално различна държава. Останете до края, за да се потопим в един таинствен и недокоснат свят. Това видео е предложено от вас. Пишете ми в коментарите, коя да е следващата държава. Вие решавате. А сега се пригответе, защото ще си оплета езика. Акхумейн мегунге пактус чпит... Не, няма да стане. Пускам изкуствен интелект. Аку мингам пал куево асенден чепиля. Заковах го. Република Съюз Мианмар е държава, разположена в Югоизточна Азия, между Индия, Китай и Тайланд. Тя си остава една от по-недокоснатите и некомерциализирани държави от онзи регион там. В близкото минало Мианмар е била известна като Бирма или Бърма, дори по картите е изписвана така. Макар от хилядолетия, местните да си я знаят единствено като Мианмар. Затова през 1989 правителството им настоява за смяна на името пред света, за да е по-коректно. Бирма идва от най-големия етнос в държавата – бирманците. И когато Англия ги колонизира, ги попитала «Кви сте ви, бемайна?» и те отговорили «Бирманци». Оттам идва Бирма и така англичаните ги представили пред света. Днес и двете имена все още се използват. Като споменах Англия, британците колонизират района през 19 век и Мианмар става част от Британска Индия през 1886. Благодарение на тях държавата става главно бойно поле в онзи регион през Втората световна заради настъпващите японци, които дори за кратко я завладяват. Независимостта на Мианмар от Британската империя идва чак през 1948. И за разлика от много бивши колонии, те не стават част от общността, както са, например, Малайзия или Австралия. В следващите години в Бирма става направо страшно. През 62-та година военните завземат властта и правят социалистическа република, клоняща към диктатура. След това се вдига най-кървавото им въстание в историята, известно като 8888, защото се случва на 8 август 88-ма. 15 000 души са убити от правителството. То обаче води до първите демократични избори в страната от 30 години насам и противниковата партия печели с 80%. Военните обаче не признават изборите и отказват да предадат властта. Така си управляват чак до 2011 година. Честно, тези имат повече търпение дори от нас. Днес в Мианмар има известна стабилност. Демокрация е много силно казано, защото, както ви сподели в началото, те са Република Съюз, което означава, че военната хунта все още е в управлението. Хунта е нещо като комитет. Добре де, стига толкова история, макар че ми е супер интересна. Хайде да продължим с факта, че Мианмар е супер красива държава. Те си имат сериозна планинска част на изток, равнини по средата и брегова ивица от 2000 км, която е пълна с недокоснати райски плажове. Все пак държавата е 676 000 квадратни километра, което я прави около 6 пъти по-голяма от България. Дом е на над 57 милиона души население, което постоянно расте. Цели 90% от тях са будисти, следвани от християни и мюсюлмани, които са с по около 5%. Валутата на Мианмар е кият. Или поне така се изписва, защото всички я наричат чат. Курсът ти за обмен е доста зле в момента, като един чат се равнява на 0,00086 лева. На много места приемат и американски долари, но само ако са изпънати и чисти. Ако са нещо смачкани, ще ги върнат. Ето това тук е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, въвеждайте го в браузъра преди всяка покупка оттам. ozon.bg/clash. Или за ваше улеснение, цъкнете го още сега от линкчето в описанието. Наистина не ви коства нищо, така помагате изключително много, за което благодаря. Иначе промокода за Ardes си остава The Clashers.
През 2005 година Миянмар сменя столицата си от Янгон на чисто нов, построен от нулата за тази цел град, наречен Найпидо. Пълна мистерия е защо това се случва. Но хунтата е започнала строежът на този мащабен град още преди години тайно. През 2005 година обаче се разчува и те няма какво да правят, просто излизат пред народа и казват: ами, построихме си нова столица, честито, местим се. Местят се, ама трудно. До ден днешен Найпидо си остава абсолютно призрачен град с огромни празни магистрали, на които дори Топ Гир цъкаха мач по време на час пик. Близо 20 години след официалното преместване, той продължава да се изглежда все така апокалиптично. Както виждате на вашите екрани, имат си 20 лентови мащабни магистрали, чисто нови храмове, които никой не посещава, зоологическа градина и дори зона с хотели, които пустеят. На територия, скъпи приятели, е 4 пъти по-голям от Лондон и 6 пъти по-голям от Ню Йорк. Общо взето Найпидо е с територията на Шанхай, но вместо 20 милиона жители, които имат там, новата столица на Миянмар си остава с 977 хиляди. Мегаград с похарчени милиарди, който стои празен. Хубаво да е социалистическа република, но все пак трябва да има някакво обяснение за това. Защо са построили най-странната столица в света? Официалното обяснение на хунтата е, че Янгон е вече пренаселен. Но конспиративната е, че астролози са им казали, че нова велика столица ще се появи. И те решили да я построят. Ето това на вашите екрани, например, е пътят към новият им парламент. Свикнали сме в социалистическите държави да се правят подобни грандомански проекти без особен замисъл. Миянмар не е изключение, но дори да искаш да възроптаеш срещу това, там няма къде. След 2021 година достъпът до социалните мрежи, като Facebook и YouTube, например, е силно ограничен. Уж само за определени часове, но е почти постоянно. Като споменах Янгон преди малко, една от емблемите на страната се намира именно в този град. Това е пагодата Швегадон. Тя се извисява на цели 98 метра над земята и е построена преди 2500 години. Най-горе има нещо като чадър с 1065 златни звънчета и стотици скъпоценни камъни. Като цяло са използвали 60 тона злато, за да облечат сградата. Правилно чухте, 60 тона. И най-отгоре има 75 каратов диамант, който е 15 грама. В държавата се допускат туристи и искат да развият този сектор. Но, например, им куцат някои обикновени неща, като липсата на банкомати. Там те са силно ограничени и ако ще ходите, е добре да си носите кеш. Не се очудвайте, ако местните викат сервитьорите с целувки, ето така. Дори и мъже към мъже. Това там си е начинът да привлечеш вниманието и да си поръчаш нещо. А не да махаш ръка. Ако видите хора с червени зъби в Миянмар, това не означава, че пият кръв, ами че консумират орех бетел, познат още на местните като булай. Това е вид лек наркотик и се консумира от половината население, дори и от деца. Карало ги да се чувстват удобно и щастливи. Друга странност на Миянмар е племето Падуанг, които са разпространени в Тайланд. Разказвал съм ви за тях, онези, които си удължават вратовете нарочно. Те започват да слагат тежките пръстени, когато момиченцата навършат 5 години. И така десетилетия наред трупат, докато стигнат 30 см шия. Това се правило за изящество, но слава богу традицията умира. На север пък се среща странно племе, носещо името Тарон, като средната височина на членовете му е едва 130 см. Често са оприличавани на хобити и са посещавани с цел туризъм. Миянмар е една от трите страни в целия свят, които не използват метричната система. Другите две, ако се сещате, са САЩ и Либерия. Тъй като си е така изолационна държава, Миянмар си има разработена изцяло собствена система, която между другото от 2011 обещават да променят, защото внася хаос в международната търговия. Например, там нямат метър или фут. Те си имат лан, който е 1,83 метра. Най-близкото до килограм се казва нгасе и е точно 816 грама. Така че ако питате за насоки или пък пазарувате от пазарите им, имайте това предвид.
Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още по-яките факти за Миянмар. Това на вашите екрани, скъпи приятели, е пагодата, която съдържа най-голямата книга в света. Всяка една от белите ступи, които са 730 на брой, съдържат мраморен лист с писания. Там може да откриете изписано цялото учение на Буда. Сигурно се сетихте, че има книги с повече от 730 страници, но тук говорим чисто за размери, за мащаба, а не за брой страници. В Миянмар имат една много интересна салата. Казва се лапет токе, която представлява мариновани в чесън и оцет чаяни листа. Представете ли си чай с чесън? Да ядеш чая вместо да го пиеш. Всъщност е яко и често салатата се миксира с различни ядки, така че ще ви хареса, ако си падате по тези неща. Миянмарският език, или по-скоро бирманският, е тонален език, което означава, че една и съща сричка или фраза може да има различни значения, според зависи на каква тоналност я изговаряте. Чуйте как звучи и най-вече обърнете внимание на писмеността им. Едно от нещата, които всяка туристическа агенция ще ви посъветва при пътуване до Миянмар, е да се пуснете с кора по гръбнака на държавата. Това е река Иривади. Там ще се насладите на спиращи дъха гледки от недокоснатата им природа и ще пътувате назад в миналото към бита на хората. Миянмарците нямат фамилно име. Те разполагат само със собствено, дадено им от родителите, което се състои обаче от няколко думи. Един мащам може, например, да се казва Аун Куанг Мят, като ние ще си помислим, че това си е име, презима и фамилия, но всъщност това е само първото име на човека. Между другото, това представлява лек проблем с пътуванията им и живота в чужбина. В Индия си имат рикши, в Тайланд се придвижват с тук-тук. Миянмар обаче са на следващото ниво. Те си имат триши. Това, скъпи приятели, е тип колело-каляска, с която ви возят и предлагат услуги като чадър и удобно кресло, например. Друг странен метод за транспорт, този път воден, са урсманите. Това са хора, които гребат с краката си. Необичайната гледка определено си изисква умения, тъй като трябва да балансираш на единия крак, да гребеш с другия и същевременно да ловиш риба. Като се заговорихме за превозни средства, просто не мога да не спомена, че като британска колония, там са с десен вулан и карат от другата страна на пътя. Или поне са карали. Една сутрин генерал Ней Уин става крив и решава, че ще промени това. Просто обръща движението в цялата страна за една нощ. Така колите там хем са с десен вулан, хем трябва да карат от дясно, което е страшно неудобно и хаотично. Националният спорт на Миянмар е чин лоун. Това е вид танц, комбиниран с много сериозни умения с топката. Играе се на отбори, макар и да няма противников такъв. Тук няма печеливщи или губещ. Важното е колко красиво ще се играе. Ето така, скъпи приятели, изглеждат пазарите по големите градове. Там всеки продава каквато продукция е направил или уловил. Рибата, например, не се държи в лета, ми се пуска ето така на улицата. Знаете ли, че в Миянмар също има цигани, само че морски? Сериозно, там дори не се обиждат, като ги наричаш Sea Gypsies. Те са номади, живеят на морски катуни и се прехранват продавайки риба. Известни с това, че могат да плуват под вода по-дълго от всеки друг народ. Според тях. Новата година в Миянмар се явява в средата на април и също като тайландския Зонкран, те се поливат яко с вода. По улиците всички стават чисто мокри и това е традиция за отмиване на греховете от миналата година. Знаехте ли, че от Миянмар започват Хималаите? В най-северната част на държавата, планинската верига вече достига над 5000 метра над морско равнище, като най-високият им връх е Какабо с 5881 метра височина. Съвсем прието е мъжете от Миянмар да носят поли. Наричат ги лонги. Това е традиционното им облекло и си е напълно нормално. Дори се кефят, когато чужденците обличат по една пола. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, абонирайте се за канала или subscribe, както казват миянмарците, пък може да си вземете и някои от книгите ми. В ето тази тук ви показвам 50 наистина невероятни места в България.
Има ги налични по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета оставям долу в описанието. Благодаря ви! Миянмарците толкова много уважават пагодите си, че в един момент министър-председателят им нарежда да построят 60 000 нови такива. Естествено, повлиян от астрологията. Една от най-интересните им пагоди се нарича Кайктил и тя представлява позлатен камък на ръба на скала. Легендата гласи, че се държи да не падне на косъм от главата на Буда. Скалата е висока 7 метра и тежи няколко десетки тона. На върха има храм и може да погледнете кадрите, наистина да се зачуди човек как се държи. Когато Марко Поло посещава Миянмар, той описва в книгите си направо невероятни животни, сред които дори еднорог. Днес естествено се дебатира дали просто не е видял носорог. Между другото, Миянмар си остава една от най-богатите на биоразнообразие държави в целия свят. Доста голяма част от Миянмар все още е недокосната от цели хилядолетия и в джунглите и спокойно може да се натъкнете на древни изоставени пагоди като Нянг Уак. Някои от тях, както виждате, са декорирани с митични същества. Един от техните храмове със сложното име Даймаянгией крие голяма мистерия. Той е единственият в будистския свят с различна пирамидална структура и все още не се знае защо е избягано до толкова от канона им. Ако видите мъже, жени, че дори и деца са странно намазани кръгове по бузите и челото, не се очудвайте. Там е много широко разпространено хората да се мажат с паста, направена от кората на дърво, наречена танака. Прави се като слънцезащита и подхранване на кожата. Също както много африкански племена, жените в Миянмар обичат да носят огромни неща на главите си. Обикновено това са табли с продукти, които продават, но може да е всичко. Като килими, например. Това на вашите екрани е митичната бирманска котка, или поне нейно далечно поколение, тъй като оригиналът се смята за изчезнал. Те ги почитали като кралски животни, но никой не се сетил да запази чистокръвни екземпляри и така те лека по лека се смесили и изчезнали. Миянмарците са просто луди по астрологията, както сигурно вече забелязахте. Все пак са построили цяла една столица и 60 000 пагоди заради това. Освен нормалните 12 зодиакални знака, те имат още 27 лунни и дори 8 дневни знака. Смятайте, сигурно тяхната Алена сутрин чете хороскопа в продължение на 1 час. Завършваме, скъпи приятели, с направо впечатляващи кадри от манастира Таун Калат, който е кацнал на вулканичен нек. Те, както сигурно знаете, се сформират, когато лавата изстива на някои от отворите на вулкана. Точно на върха му обаче са решили хората да си направят манастир. Това беше днес, скъпи приятели. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се или subscribe за канала, откръщу с моята снимка ето тук. Пък ако ви се гледа случайно някой предишно видео, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!